Няма да има модули. Отговорих ви, няма да има модули. Ще работим за техническото обезопасяване в много стабилен вариант, защото модулите ще създадат друг голям проблем, който е свързан с техническата несъвместимост на двата изпита, които са по едно и също време, от една страна. От друга страна, голяма част от учениците в момента са се подготвили без модули. Те, наистина, моето желание беше да бъдат с модули, но ще объркаме изцяло всички зрелостници в момента. Няма да е в три части. Няма. Сега. Да, но с много стабилна предварителна техническа подготовка, която да предотврати всичко свързано с преписването. Какво значи, ще го разберете съвсем скоро. А комисии ще има ли от родители? Да, комисии от родители ще има, които предварително много добре ще трябва да бъдат подбрани от педагогическите колективи на всяко едно от училищата. Сигурност по-сериозни от преди. Стабилни мерки за сигурност, с сигурно обезпечаване за липса на проблем. Трите модула щяха да удължат изпита ли? Не, трите модула щяха да бъдат в същия си вид като продължителност, но голяма част от подписките, които имам от ученици и зрелостници, показват, че те няма да се справят с тази строгост в регламентираността по модули. Искат да имат по-голяма свобода. Тези модули до година 3 да влязат, за да има време да зрелостниците до година да се запознаят, да се подготвят. Тоест проблема с това, че нямате много време да ги въведете. Това е проблема, да. Това е проблема в момента. Няма време това да се разгласи, да се подготвят всички зрелостници, за да са поставени при равни условия от началото на учебната година до края. Преди 15 септември, да са не в движение. Роби извън провода ли ще се изучава? Не, няма да се изучава. Той е един автор, който би могъл да заместен с български автори и това е направено точно така. За да няма спекулации в обществото ни, защо точно той? Защото има много български произведения, с които сме се съобразили в момента, да бъдат заложени в учебните програми и да няма чувствителни зони, които постоянно да клатят подготовката на учебните програми, които в край на краищата трябва да бъдат вече утвърдени. Няколко пъти вие казвате историята на българска, да. Колко пъти ще се изучава, но може ли да... В 4 пъти ще се изучава, в 4 момента, като веднъж в български език и 3 пъти е засегната в учебниците по история. Тоест, като се започне от 7, 8, 9, 10 клас.